Да си направим квас. Ден първи. Винаги, когато се захващам с тази дейност, за по-голямо улеснение си подготвям предварително брашното, с което ще захранвам всеки ден своята бъдеща закваска. В случая съм избрала да комбинирам равни части бяло пшенично и ръжено пълнозърнесто в равни пропорции. В случая по 150 грама всяко. През първия ден отмервам равни количества брашно и вода по 30 грама и ги разбърквам до хубава, гладка и хомогенна смес. Тук е мястото да отбележа, че ръженото брашно е много подходящо за случая, тъй като дава доста сила на закваската. Ръжта е естествен инкубатор за диви микроорганизми и когато я добавям към сместа, тя засилва микробното развитие в кваса, прави ферментацията по-стабилна и устойчива и предпазва от заспиване или слаб растеж. Обирам стените на бурканчето с силиконова шпатула и го поставям в импровизиран инкубатор, ако температурата в помещението е под 24 градуса. Топлината е решаваща за активността на закваската, затова през есента и зимата е добре да се използва домашен инкубатор, като този от клипа. Аз използвам малка термочанта, в която слагам бурканче с топла вода и до него сместа за закваската. Затварям и оставям за 48 часа.